Black 35, Intellectual Killers, Cookie Blacks, Worst. Нелепи рапъри с лъскави хитове, моля замъктай като рапа им звучи като трак на Хилари Дъв. Аз съм прилика с прилепа, който е гладен за кръв. Некадърни припеви треперят от прилива ми на мъст. Всеки техен върс е като предизборен концерт на ГЕРБ. Имам резерв от фрази да разклатя всеки техен нерв. А всеки мой ред е далеч от твоите. Крачеки от текен очаквам да стане и по-зле. Батъл с мен, заеби и после. Едва ли някой с нещо някога ще ме докосне. Искат още, до дневки в топ 10. Сложни плетки, рапа ми е, на тях им трябва просфен. А аз съм адекватна хип-хоп адаптация. След доза импровизация се нуждаят от трансплантация. А имитацията е набутана в класация. Как го лапат с грация, очаквайки ротация. Не е сензация, че им липсва мотивация. Би било сензация, ако им липсва деградация. Ликвидация на всякаква рап излагация. На последна информация, нямам нужда от агитация. И следващия рапер так е мамен профи. Intellectual Killers, Кичука, Пловдив.